came here to do. Now bust it open, let me see you get it. I know you came here to, I know what you came here to. Bust it open, let me see it. I know you came here to, I know what you came here to. Bust it open, let me see it. Girl, just kiss the girl, I do buy shit. Shake for a shake, I'm throwing these Emirates in the sky. Spinning this muscle, llama, like I'm beast of M-O-N-E-Y. Haydi, vinete,
sam Rajna Pogjurgijeva. Василев, както вие много правилно.
много смесени чувства. Първо така, защото отива още един випуск. Тревога, ще се справите ли, няма ли да се справите. Радост, като ви гледаме толкова пораснали. Но едно чувство никога няма да отмине, защото всички тези ще отминат покрай грижите с тези, които следват след вас, новите осмогласници. И това чувство обръщам и към вас, защото за всеки един от вас ще има специално място в нашето сърце. Искам да ви кажа много неща, но тъй като не съм административен тип съм общо, за така да се знаете. Затова искам само да префразирам едно малко текстче от една моя любима песен, което ми се иска да запомните и да следвате. И ако искате да се изкачите в планината, ако искате да преплувате морето, ако искате да стигнете след ъгъла, ако искате да докоснете дъгата, следвайте сърцето си. И затова сега ви поздравявам с тази моя любима песен «Следвай сърцето си» на любимата ми група Scorpions, защото тя ще ви каже всичко, което искам да ви кажа аз. Много, много хубави моменти ви пожелавам. Много весел, весел празник. Общенационни представители за директора на Егър Голдин, госпожа Ерман. И една песен, която се казва, приятели, следвайте сърцето си, върнете само напред. Честита ми турецки бал, очакваме тук много двойки на нашия дансинг точно в този момент.
мисля всички момчета да си свалите папионките и въртовръзките. Който има папионки и въртовръзки, да ги свали точно в този момент. Всички папионки и въртовръзки в ръцете. Ще броя до 3 на 3, ги хвърляме много, много високо нагоре. Готови ли сме? Папионки и въртовръзки в ръцете, момчета. И сега, едно, две, три, всички високо! Гас! Да ме вече сте с неделени, това съм до вас поле. Да празно знае друг, излиза вече, да го обикне нещо, все ми пречи. Мавруда за Петя Калинин специално.
която за поредна година успя да направи най-якия бал за най-яките хора. За всички вас силни аплодисменти! За най-старотните абитуриенти, сега имаме си корона за крал и за кралица, а Петя тук ми е оставил едно много специално пликче, където са резултатите, нали така, Петя? Обаче ви помня да няма хора зад мен, искам да отидете ето до там, за да има повече съспенс, да има изненада. Петя, готов ли си да отвориш плика? Отвори плика, дай да видим сега какво се случва. Колега Барабани, дай леко. Да. Ти всичко на азис блискаш. Сега, приятели, ще обявя имената на тримата с най-много точки като за начало. Трите момчета с най-много точки искам да излезете тук пред мен. Така, очаквам тук при мен Яни Стоилов от Пъклас. Яни от 12-ти бъза, поедай тук. Георги Петров от 12-ти Г. Така, ти си Янис или си Георги? Ще ги науча, няма проблем. Да. Така, Георги, Янис тук ли е? Янис от 12-ти Б. Янис, айде, ще черпиш сигурно след малко. Ела тук при нас. Янис от 12-ти Б. Представяме да се стяга и ОЦ от Еклас, 20-ти Е. С моя колера направо го убих, това има извинявай, приятели. ОЦ, 12-ти Е. Няма го! Е, освен не знам аз да се кандидатирам или същата да изпратим, не знам. Орце тук е 12-ти Е. Първи път. А, Бушидо е? Е, той празнува вече ден, без да е взел корона, ако добре. Няма проблеми, сега. Приятели, трите момичета с най-много гостове очакваме тук при нас от А-клас, Александра Делева. Така. Ивелина Чалова, Б-клас. И от Е-клас, Симона Ченкова. Че ли си Симона, приятели, какво става? Сега, момчета. С 14,9% на второ място от момчетата. Ма вие сте двамата направо да кажем на първо място, освен който се загуби съспенса. Вашите силни поизвенци за краля на Баба Випуст 2022. Георги Петров от 12-ти Г. Жора, една бутилка вино специално от Мавруда за теб и твоята компания. И Бушидо може да се отворите му фондове тук при нас. Приятели, с 26%. Кралица на бала е една от тези три прекрасни момичета. Кралица на бала е една от тези страхотни дами, една от нашите абитуриентки. Нейното име е... Симона! Нейното име е Симона Ченкова, 12-ти Е! Вашите силни поизвенци за Георги и за Симона още веднъж! И за всички яки и луди хора Випуст 2022 е Сихова гимназия Иван Вайзов! Езиква гимназия Иван Вазов. You brought me fame and fortune and the gods. I thank you all.